Извинявай! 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 Какво ме гледаш, бе? На тебе говоря, бе! Шало! Ела тук да не дойда аз. Така, ще искам да поръчам, но тъй като аз съм от София и не знам с вас от провинцията дали ще можем да се разберем. Все пак говорим на един и същи език, не би трябвало... Вей, човек! Какъв е този език, на който говориш, бе? Английски знаеш ли? По принцип знам, да. Нищо не ти се разбира, бе! Палак, do you understand? Yes, I understand. Мале, той английски не говори. Ужас! Аз за това ли плащам тук 30 лева за шезлонг и чадър, бе? Както и да е, осте, ще покажа картинка. Ей, такова искам. One big frappe. Uno. Разбра ли? И с 2 сламки ми го донеси. Една хартиена, за да спася животните, и една пластмасова, за да мога да си го пия. Дано да ме разбрал.